Аз съм от хората, които може би прекаляват, за някои прекаляват с това, че се благодарят. Аз благодаря и за най-малкото нещо. И хората, които общуват с мен, които работят с мен, те го знаят това нещо. Полагам наистина по някой път усилия, за да не забравя да благодаря на някой, дори за най-малкото нещо, което е направил, защото за мен това е мотивацията за хората да правят добри неща. Като разбрах за това интервю и мислих доста, и като задължително за родители, за близките около мен хора, които имаме невъзможна благодарност и преклонение, имам изкристализира фигурата, името на един човек, на който аз имам огромна благодарност, който живота ме е срещнал преди повече от 20 години, вече 23-4 години. И общуването с този човек, мога да кажа, че е един университет. Този човек ни показа страшно много неща. От този човек научих изключително много неща. За човек, за хората, за живота, за бизнеса, за работа, за въобще за начина, по който да се изгради живота. Този човек ми е дал невероятни уроци и наистина се замислям, че все по-често срещам за него, макар че вече почти не се срещаме толкова, той вече не живее в България. Много рядко се срещаме в България. Имаме връзка все пак. Ние продължаваме да работим с този човек. Но наистина благодарността ми към него, а и се радвам, че много други хора, които са докоснали до него, продължават да му бъдат благодарни, така трябва да бъде. Защото този човек се е раздал много за всички хора, с които е работил. Говоря тук за България, а той вече работи на съвсем друго ниво. Той стана президент на една американска компания, а тръгна като един дистрибутор в нея, обикновен за София, но вече е на изключително високо ниво. Този човек се казва Момир Попович. Когато изговорих всички тези неща и казвам името му, тук ме стяга топка в гърлото, защото тази топка, Момир, е от благодарност към теб.